Благодарете на Господа, защото Той е благ, защото милостта му трае до века. Псалм 107:1. Насладете се на този момент и помислете заедно с мен. Благодарността започва, когато отворим очите си, за да видим колко много вече имаме. Често се молим на Бог за това, което ни липсва, но забравяме да му благодарим за това, което вече е в ръцете ни. Всяка утрин е нов шанс да забележим простите благословения, въздуха, храната, семейството, подслона, вярата. Бог не се нуждае от нашето благодаря, за да продължи да бъде добър. Ние се нуждаем от благодарност, за да пазим сърцето си чувствително към Неговото присъствие. Благодарността променя начина, по който виждаме света и света вътре в нас. Сега издигнете мислите си към този, който е единственият достоен за похвала, и се молете заедно с мен и благодарете за всичко, което имате. Господи, отвори очите ми, за да разпознавам Твоите благословения. Научи ме не само да искам, но и да благодаря. Помогни ми да виждам Твоята любов в дребните неща и нека сърцето ми никога не свиква с Твоята доброт. Амин.